Ако си верен другар, помогни. Ако можеш, лекувай сърца. Ако не си маджнун в любовта, не търси Лейля, не тръгвай в пустинята. Ашък Хюдаи. Вятърничев. Миран! Райан! Защо? Миран, не дей! Не дей така, моля те. Защо? Не дей. Защо, Боже? Защо? Нямат ли край вече тези изпитания? Нямат ли край? Не си ли платих вече? Не дей. За какво си плащам? За това, което сторих ли? За това, което сторих ли? Не прави така, моля те. Не прави така. Не дей. Не дей, Миран. Райан. Райан, как да спра? Сърцето ми гори. Сърцето! Миран, спри, не дей. Любимата ми каза, че ще умре. Какво да сторя? Нашият умут ще живее. Но ти се отказваш от себе си. Ти, аз ще мога ли да живея без теб? А умут? Умут ще може ли да живее без теб? Първо аз. След това ти ще му даваш живот. Не. Ела. Няма как да жертваш нас, за да живее той. Веднага ще се откажеш. Ела. Не. Ако щях да се откажа, отдавна да го бях направила. Как да жертвам детето си? Как ще го направиш? Но как да жертвам теб? Как да ти позволя да умреш? Без теб не мога да дишам. Не мога. Ще се откажеш, ела. Не, няма. Рейхан, чуй ме. Ти не правиш саможертва. Постъпваш егоистично. Спрямо себе си. Спрямо мен. Дори спрямо умут. Само за да родиш. Нямаш право да оставиш едно дете без майка. А мен? Не можеш да осъдиш на живот без теб. Няма да решаваш сама. Няма как. Ти с дни. Това, което правиш. Този рожден ден. Албумчето. Снимките. Искаше по-рано да направим детската стая. Ти не се подготвяше за раждането на умут. Ти се подготвяше за смъртта. Ти искаше да ни подготвиш. Защото трябва да свикнеш, че няма да ме има. Ти осъзнаваш ли какво искаш от мен? Осъзнаваш ли го? Не. Не го осъзнаваш, но аз ще ти покажа. Сега ще ти покажа какво означава да свикна с живот без теб. Ела. Миран. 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 Нали ми казваш, че трябва да се науча да живея без теб? Ела. Ела с мен. Миран, какво правиш? Ще разбереш какво значи да се примириш със смъртта на любимия си. Какво?
След като няма да се откажеш от решението си. След като, ако махнеш бебето, няма да има значение дали ще живееш. Тогава хайде. Заедно да го направим. Ти, аз, синът ми. Тримата. Сега. Какво говориш? Казвам ти, че ми причиняваш това. Това причиняваш на нас. Искаш да живеем, но всъщност ни убиваш. Има ли разлика дали ще живея без теб или сега ще скоча в водата? Няма. Ти, какво си мислеше? Какво смяташе, докато ни подготвяше за живот без теб? Известно време ще страдаме, а после ще продължим, така ли? Наистина ли е това? Не мога. Не можем. Защото без теб не мога. Не. Затова хайде, убий ме. Убий ме! Ако ще живеем или ще умрем, да сме заедно. Забрави ли? Ако паднеш, и аз ще скоча след теб. Ако Раяния няма, и Миран го няма. Все още не разбираш, нали? Още не разбираш. Раян? Ти ще ни възродиш. Както преди това, тук ти ме спаси от смъртта. Пак ще го направиш, Миран. Знам, че отново ще намериш начин да спасиш и мен и Умут. Моля те, не ни оставяй. Няма да ви оставя. Никога няма да ви оставя. Няма да ти позволя да ни напуснеш. Ако загубя Умут, не мога да остана. Не мога. И той няма да ни напусне. Ще намеря начин. Ще намеря. Никога няма да оставя теб и сина ни.